Здравейте, потребители на VBOX и YouTube. Искам да ви питам, нали, пускам си Майнкрафта и ми излиза някакъв ерор, който не знам как да си го махна. И сега само да ме заради малко и ще го видите. Ето пък половин час зарежда. Да. Ето го е този ерор. Ако някой може да ми каже как да си го правя, да ми пише в VBOX профила или в YouTube. Ако се оправи, ще съм ви много благодарен. И чао!